Само не разбирам, като говорите с 5 човека, различни треньори, с които искате да сваляте килограми, какво очаквате да чуете по-различно? И всъщност ние трябва да се явяваме като на някакъв пазар ли, тук е толкова, защото истинският проблем не се крие в човека, който иска да ви помогне или в човека, който вие се мислите, че ще ви помогне. Истинският проблем е, че вие търсите оправдания, къде е по-лекичко, къде е по-тънка. Хора, няма как да сваляме килограми и да не полагаме усилия. Това си го избийте от главата. И ако вие сте недоволни и не постигате нещо, нали, проблема не е в някой друг, а просто да сочи към вас. И това е много тегаво, когато днеска говорих с жена, която говорила с някаква колечка, която виждаш ли ти. Ма то е много трудно. Лесно ли е? Кое в този живот е лесно? Нали? Тук важното е как се нагласяме. Ако ти в главата ти се нагласиш, това ще го правиш с любов към процеса, ще го правиш за твое добро, да може като се погледнеш в огледалото да си видиш така коремчето, дупето и да ти е хубаво, нали? То ще е хубаво. Ама ако ти тръгнеш и се нагласиш, че то ще е гадно, то наистина ще ти е гадно. Така че проблема не е в хората, проблема си е във вас, във вашата нагласа. Един съвет от мен. Нагласи се, че това ще е хубаво. След 3 месеца да се погледнеш в огледалото и си кажеш, къде бях, къде съм сега? И само аз съм виновна за това, което съм постигнала, не някой друг. Опитай и ще видиш каква промяна ще има, само ако си промениш начина на мислене.